Здравейте! Искам да ви покажа на практика как можем да караме едно дърво да ражда различни плодове, така че цяло лято да може да си бере тази хубава стопанка. Тя има много малко място, има само едно дърво, на което не харесва сорта. Затова първо ще трябва да си подготвим местата, които ще сладисаме или да разсипем дървото. По този начин ще махна всичките клони, за да не удължавам и клипа. Ще спрем, а вие в това време не прекъсвайте рекламите в YouTube. Значи сега почваме разсладисване, ще покажа само първия път, защото са 5-6 калема. С ножката показал съм, дърпите наляво и тя е разкошна. Отвори се като на... И сега да ви покажа как се прави калемчето. Тук е дай насам, от да ни настъпа кучето. Ето го калема, който носи оцело. Стара част, млада част. Така трябва да го срежем, ако имаме късмет, първия път. Това е най-простата работа. Дано на този оператор да е по-добър. Не толкова близо. Тук се прави фащица. Тук пак се прави фащица. Тук от сам съвсем малка. И стана... Като ми е добър оператор, всичко става. После ще ви покажа какъв лак има. И ето го калемчето, видяхте го. Е така отдалече, сцепено е като на свирка. Трябва да го вкараме тук в тази лунатинка. Ма то това дърво точно в момента иска да се шладиса. Карахме го. Леко наляво надясно. Замръзна. Мога да го покажеш по-отблизо, по-отдалече. И сега почваме с едно найлонче. Пазим да не омачкаме на стопанката зеленчука. Затова. И казахме, че това найлонче го слагаме само за да предпазваме основната коричка. Вземаме сега червеното електрическото тиксо, което е истината, която стяга. Лекичко така натискаме и тук колкото можем повече стискаме. Това се вижда. Увиваме. Хубаво. И сега пластилинчето го вземаме и го слагаме отгоре, където беше отреза, за да няма изпарение в мястото на калемчето. Виждаме, че имаме една пътка, 2, 3, 4, 5, мога да махнем малко. Много перфектни, мога да сложим па и тук една шапчица. Много качи очи. Ще продължа с останалите 4-5 калема и накрая ще ви покажа какво сме направили. Ами, завърших манипулацията. По ашладисването сложих и 6 калема. Всеки е с различен цвят, за да знаем после какво се е получило и кой от тях ще се хвани. Така че ако се хвани някой от тия 6 сорта, тя ще може да се бере от това дърво цяло лято. Желая успехи на вас и се абонирайте за моя канал.